Mulher que é dura e amaldiçoa, tá? Vi que nós ficou com o boi subido. Eu dei uma na pesquisada na Yambul, e vi que ele mora uma catina vaca. Faz barulho, vi que ela não é uma cara, porque ele pensa de um breco. Vi que ele mora uma catina vaca, essa não teria contusão. Eu tinha ali que estava, não sabia, vi que ele não. Nico e Max, não é só o casual. Mas ali contusão, ele mora coisa. Custando para lá, basta um pouco. Faz, faz, faz. Взе на някакви книги, такива бойни изкуства, викам, какво чета, като той ми го казва, това е световен шампион, никой не може да играе с него, разбира се. И в Америка е играл с някакъв, като той, дето на К1 наградат един Боб, какъв беше там. Боб Сап, един е такъв. Вика, с един е такъв игра, бе, човек. И он играе за 20 000 долара, и аз играя за 2000 долара. Представяш ли си какви залагания са били? И вика, аз съм 67 кг, а оня стои нещо. И вика, той само като каже така един крак, и вика, като дари колоната на това, и направо колоната пуши, вика, се изкърти на ринг. И вика, той не мога да удари. И аз го прибивам, вика, от боя, като ми набих един крак в главата, е топ. И аз мисля, вика, че ще му удари, нали, и се дърпам назад. И той, вика, само пада така на колене. И едната му започва така да прикъсна. Нещо му прикъсна на някакъв нерв. И вика, като слязох от ринга и там, дето алеята, нали се тръгва. И вика, хората ми дават така по 500, по 200 долара. И вика, до дето дох, бях събрал около 17 000 долара, така да се изчепим и това. Да. Вика, да, ти по стол, по вика, тук съм си окачил ръкавиците. Той не ли не, той, след като е станал световен, е отишъл в Америка да се търси мачове за пари да играе. И това мач там е бил. Те нищо не са му дали. Вика, те са подиграли с мен, не ще да ми уреждат Не, колко са му дали за световен титул? Малко са му дали. Бъди. Нищо и така смешни неща ми. Но иначе, ако беше станал световен шампион някой американец, нещо какво е друго се казва. А той разправя. Ти гледал ли си филма за Дан Холл? Мушка ли съм? Как са го такова, какви са му дали с нещо? Ще би от Българ. А това ги е мачкал всичко това. Така ми е, това ли си? Да. Да, не пусти. Да, е много вятно. Какво си ти ставаш? От малка държава някакъв. Не, големия свят. Като он дете се попрял, ето това рекла на картата. Къде е България? Бе? Той рекла, махни си пръста, вече това е долу. Знаеш ли това? Не, не, че е по метра. Това е България, а не си пръста, си попрям картата. Къде е тази България? Тук е. Не махни си нито пръст, тя е долу. Ма сега това камера е била, ти моля. Ма те японци са и са лъгите това. Това е това камера. Ти, знаеш колко научи. Той прави кикбокса на все едно изкуство така. Така ти го обяснява всичко точно. Това е това камера Данчо. Ама. Това е европейски шампион, не? Той е бил спортна гимнастика. Той като се обърне и ходи на ръце. Ето това е гимнастика. Гледаш сега напълнял корен, такъв, нали? Аз даже не го знам кой е. Ето така, бръсната глава и тук отзад, но ще се коса и една опашка ще малко така. Нали имаше да голям питка, но какво спира? Скорпиона. Нали така скорпиона му трябва. И той да се казва скорпион. Да, аз знам, че се казва. Но какво си остига голям питка? Не знам. Това ще бъде добра питка. На цялата глава бръсата е цялата. Пускам на жена да гледа един матч в Чумен, първите матч. И само излиза срещу един европейски шампион и съдиите. Да, пускай да се стане да гледа. И той само излиза. И те е такъв върви се, какво се отпусна. Нали, само се чукат в полиците. И той просто се пак. Аз го казвам, че чам да постанете. И само се прави така. Вижда го, че го дай става кръв. После прави така, че го дай се става. И той не си мисля, нали, вече, че това е удар, нали, че го удари стара, плюс го удари стара. И което се вижда на запис. И нали, прави така, връща и с този крак. Като го плясна е тук, няма само вече па! И почна да повръща нещо си това. Дето към тече. Аз съм чул, че първите два. И матча свършва, жена вика, това ли беше матча? И аз викам ми, това ми е да ти опусна. Три пъти го пусках. Ти това е пенал с Вимбера? Не. Ти е пенал с Вимбера? Та там игра три рунда. Три? Защото те не мога да сгледа. Так ти имаш ти с кафе джаса. Да се спротекли. Помниш ли, да обяхме на...